Вие сте с новините на ТВН на 29 март. Аз съм Йоланда Димова. Започваме с водещите теми от деня. Добър вечер! Прокуратурата се оплака от манипулативни и неверни твърдения, които уронват престижа на съдебната власт. Заместник главния прокурор Десислава Пиронева посочи 15 примера за изречени според обвинението лъжи от политици спрямо прокуратурата. Сред тях са твърдения на правосъдния министър Надежда Йорданова, на вътрешните работи Бойко Рашков и на премиера Кирил Петков. Според прокуратурата тези изказвания нарушават разделението на властите и показват непознаване на Конституцията и на законите в страната. В отговор началникът на кабинета Петков Лена Бориславова напомни, че настоящият кабинет е дал обещание за реформи в правосъдието и заяви, че специализираният съд и прокуратура са били превърнати в удобна бухалка. Атаките срещу прокуратурата и отделни прокурори е вероятно да целят нейното овладяване или съществено затрудняване на ежедневната работа и използването й в противоречие с българското законодателство с нелегитимни политически цели. За нас буди удивление редица факти и поведение на прокуратурата. Като пример бих дала обстоятелството, че на българската прокуратура от не повече от 2 години, за да пожелая да разпита лице, готово да даде показания за извършени престъпления и корупция. В същото време, за по-малко от 2 часа, българската прокуратура успя да открие досъдебно производство срещу вицепремиер за участие в разговор, в който той не е участвал и който не се е състоял. За мен също така буди недоумение поканата от специализираната прокуратура да бъде изпратен лист от лица, политически личности, които те могат да разследват. Искам много ясно да заявя, че такъв списък няма да бъде издаван и не е роля на изпълнителната власт да дава указания на прокуратурата кого да разследва. Следващата седмица нидерландски изтребители F-35 ще пристигнат в страната ни, за да подпомогнат охраната на въздушното пространство на страната ни. Това заяви военния министър Драгомир Заков. Той допълни и, че още държави ще се включат в батальонната бойна група, която трябва да подсили границите на НАТО. Вижте! Батальонната група, която трябва да подсигури източния фланг на НАТО, се разраства след заявения принос на Съединените щати с ротата Страйкър и части от Обединеното кралство. Албания и Италия също са обявили готовност за изпращане на контингенти в България. Основната част на батальона ще е готова до няколко седмици. В основата на групата към момента е български батальон. За развитието на концепцията, водещ елемент вероятно ще стане италианския контингент. Но вътре ще продължи да има български военнослужащи. България няма да изпрати военна помощ на Украина, защото това ще означава недостиг на консумативи за българската армия, обяви военния министър. Дори да се съгласим обаче, решението за това се взема от Народното събрание. За да изпратим помощ, ние трябва да решим българските въоръжени сили от някакъв тип оборудване. Да не създаваме хипотезата, че ако България не изпраща оръжие, значи подкрепя Путин. Това е също толкова вредна теза, колкото и тезата, че ако имахме някакво оръжие, бихме могли да го изпратим, това ще тяло да ни вкара във война. България ще изпадне в невъзможност да охранява въздушното си пространство до доставката и вкарването в експлоатация на изтребителите F-16. Страната ни на този етап няма как да разчита за поддръжката на Украина, Беларус и Русия на съветските МиГ-29. Идеята на президента за самолети на лизинг също е разглеждана опция. През следващата седмица ще отиде група в Полша да види там какви са възможностите. Но, разбира се, търсим и варианти, в които ще се получи пауза, така наобщо да го кажа, между възможностите за продължаване на жизнения цикъл на МиГ-29 и влизането на въоръжение на новата платформа. Министър Заков обяви 9 приоритетни проекта за снабдяване с военна техника, като бронирани машини, артилерия, 3D радари, дронове, подводници и ракетни комплекси и други. Няма по-голям гарант за българския суверенитет и териториална цялост от боеспособна армия със способности. И както вече казах, ние тези способности не можем да ги придобием за един ден, но можем да се възползваме от способностите, които имат нашите съюзници. Министърът на отбраната допълни, че въоръжените ни сили не може повече да са жертва на политическа нецелесъобразност и е дошло време за държавнически решения.
До момента не са открити морски мини в българските води на Черно море. Това съобщи ръководителят на военноморските сили контр-адмирал Кирил Йорданов. В понеделник бяха получени два сигнала от няколко района у нас и военните веднага започнаха претърсване с вертолет. Българските военноморски сили продължават с облитанията на акваторията ни и призоваха всички, които забележат съмнителни обекти, да подават сигнал. Два търговски кораба са подали сигналите за предполагаеми мини в българската акватория на Черно море. Излетя дежурния вертолет, обследва района, не беше открита мина, имаше пластмасови отпадъци, черни пластмасови кутии, които наподобяваха такъв обект. Военните потвърдиха, че част от откритите мини в района на Турция са били в бойно положение. Мината, която беше унищожена в Босфора и тази, която беше пред Инеада, са били в бойно положение. Мината, която е открита от румънските колеги, не е била в бойно положение, с поставени върху нея предпазни чугунени капаци върху галваноударните рога, което означава, че тя не е била в подводно положение. Потвърждават се данните, че вследствие на течението в Черно море, вятъра и вълната, до сега, което е наблюдавано, е на значително разстояние от бреговата черта. Ето от корекционния център на Румъния, това е мината Ям, която означава малка котвена мина, която е била открита и след това подривана. А рибари поискаха плаването да бъде забранено, докато морето не бъде обезопасено. То вечер няма как да бъде видяна каквато и да е опасност. Вече работят с радари, които са навигационен тип. Те не могат да хванат тия малки. Да се обяви извънредно положение, да се забрани риболов за 2-3 месеца, докато бъде почистено морето или евентуално да бъдат извадени тези мини по някакъв начин. Военните признават, че мините освен визуално трудно могат да бъдат засечени с техника. Борбата с плаващи мини е малко по-трудна, тъй като не се знае, те се носят свободно на повърхността на морето. Малко отражателна повърхност, което прави много трудно откриването им с технически средства. Основното средство за откриване е визуално. Въпреки настояването на рибарите, забрана за плаване няма да бъде издавана, но призива е моряците и рибарите да бъдат бдителни. Спецпрокуратурата проверява Елена Гунчева за престъпление против републиката. Преди дни депутатът публикува пост в социалните мрежи, в който се казва, че Русия има високоточкови оръжия и може да улучи Министерски съвет, ако България изпрати ракети в Украина. Посланиците на 8 държави, сред които САЩ, Великобритания и други, излязоха с обща позиция. Всички те подкрепят Европейския съюз, като осъждат заплахите за насилие. В позицията се подчертаваше още, че такива заплахи не могат да бъдат оправдани и ние заставаме заедно с ясното убеждение, че речта на омразата не може да има място в нашите общества. Ден 34 от войната. Приключи срещата между руската и украинската делегации в Истанбул, а в Украина руски удар порази сградата на областната администрация в Николаев. В речта си преди преговорите край Босфора, турският президент Ердоган каза на руската и на украинската делегация, че е дошло време за конкретни резултати и че напредъкът ще проправи пътя за среща на президентите Путин и Зеленски. Срещата между делегациите в Истанбул продължи час и 20 минути. На разговорите изненадващо присъства руският милиардер Роман Абрамович, който е санкциониран от Запада заради инвазията на Русия в Украина. Стигна се и до пробив. Украина предложи да приеме неутрален статут в замяна на гаранции за сигурност. В Украина руски удар порази 9-етажна сграда на регионалното правителство в южния украински град Николаев, ключов пристанищен град, който от седмици е подложен на тежки нападения. Най-малко двама души са загинали, а сградата е частично разрушена. Среща между президентите Владимир Путин и Володимир Зеленски ще бъде възможна при конкретни условия. Това заяви съветникът на руския държавен глава Владимир Медински. Предложеният формат е следният. Първо се подготвя споразумение, след това споразумението се одобрява от преговарящите, подписва се от външните министри на среща, след което се обсъжда възможността за среща между държавните глави за подписване на споразумението.
Заместник-министърът на отбраната в Москва заяви, че Русия радикално ще свие военните действия в района на Киев и Чернигов на север. Той също участва в преговорите в Истанбул. По думите му, те са били конструктивни, а предложенията на Украйна за мирен договор, които са обсъдени, ще бъдат предадени на президента Владимир Путин. Европейският съюз поделя становището на страните от G7, които вчера отказаха да плащат доставките на руски газ в рубли. Това заяви днес говорител на Европейската комисия. Той добави, че енергийните министри от G7 са настояли за спазване на договорите с Москва, където ясно е предвидено плащанията да се извършват в евро или долари. Говорителят отхвърли възможността да се изпълни желанието на руския президент Владимир Путин рублата да се възприеме като разплащателно средство по вече сключените договори. По думите му, руските транзитни газови доставки през Украйна за Европейския съюз продължават. От Кремъл категорични – няма да изнасяме газ безплатно, ще се плаща в рубли. Връщаме се отново у нас с един тежък инцидент. Мъртво новородено е открито в контейнер за смет в Димитровград. По случая е задържана майката на бебето, 21-годишна жена от сливенското село Радецки. Граждани са сигнализирали за открито дете, положено в платнена чанта. Незабавно е сформирана оперативна група, която е установила и задържала майката. След отвеждането в управлението, тя е признала, че изхвърлила бебето от мъжки пол, тъй като било мъртвородено. Предстои да бъде направена аутопсия. Жената е задържана до 24 часа по образуваното досъдебно производство. Стрелба с пистолет в центъра на Казанлък. Счупено е задното стъкло на автомобил, разказват очевидците, подали сигнала. Възрастният мъж, който е шофирал колата, е преминал на червено пред младежи. Те вероятно са изнервили и един от тях извадил пистолет и стрелял. Младежите били непълнолетни. Според момичето, подало сигнала, пистолетът не е боен. Вероятно е въздушен или по-вероятно пистолет-играчка с пластмасови топчета. Две момчета пресичаха пред нас. Човека тръгна да минава. Те се ядосаха, може би защото той тръгна на червено. Обърнаха се и извадиха един пистолет. Едното от тях извади един пистолет, може би от долнище, предполагам някакво, който мисля, че беше със сачми и пистолета и стрелна по човека и резултата е счупеното стъкло, но оплахата, децата, които пресичах с тях, е още по-голяма. Украинските коли на прицел на автокрадците. МВР следи престъпния контингент по морето след първите кражби на луксозни коли. Дмитрий Бабенко от Запорожие. Съпругата му и 10-месечната им дъщеричка Алина бягат от войната в Украйна. Настаняват се в хотел в Несебър. Още на следващия ден, след пристигането им у нас, джипът му е откраднат. От камерите за видеонаблюдение се вижда, че престъпниците от 2 часа през нощта до 6 сутринта са се опитвали да откраднат колата и сутринта вече са успели. Съпругата му Виктория разказва, че са откраднали колата заедно с принадлежностите на детето. Колата бяха всички принадлежности на детето. Памперсите, детската и количка, играчките и всичко са взели. От полицията в Бургас са категорични, че няма бум на кражби на луксозни украински автомобили. Става въпрос за единични случаи и са взети мерки. Естествено, че въпросните моторни превозни средства, особено по-луксозните, ще бъдат най-вероятно обект на престъпно посегателство. За тази цел, освен чисто превантивните и явни мерки, които сме предприели, а това е обход на местата, където има концентрация, както на украински граждани, така и на моторни превозни средства, особено по-скъпите. И други украинци са притеснени за автомобилите им. Помежду си те коментират, че в България е необходимо да си направят застраховки на колите си. Белодробната болница в Пловдив се превръща в център за бежанци. Заради огромния бежански натиск, кметът на града Здравко Димитров разпореди да започне спешно почистване в сградата на бившата болница, която пустее и е необитаема от 5 години. Тя разполага с 300 легла и се предвижда партерния етаж да бъде като приемна, където да се разпределят бежанците по нужди. За ремонт на сградата са необходими 15 милиона лева. Във все още неприетия бюджет на общината няма такива предвидени средства и ще се търси съдействие от държавата чрез помощта, предвидена за бежанците.
Ако има един, два, три рейса беженци, ги чакаме, пътуват от границата, да има къде да ги посрещнем, да получат първа помощ, да получат продукти от първа необходимост и естествено да се ориентират за настаняване. Тази количествено стойностна сметка по всяка вероятност ще излезе около 14-15 милиона лева. Говорим за сума, за която сградата ще бъде приведена изцяло да бъде готова, било то за прием на беженци, било то за общински хоспис, било то за лечебно заведение, тъй като предназначенията са много сходни. Носенето на маски като мярка за овладяване на пандемията от коронавирус отпада от 1 април. Те ще бъдат само по желание на хората. Дали ще има или не нови мерки, ще зависи от изпълнителната власт. Те ще се въвеждат ситуационно, по-скоро на регионално ниво. Няма да има нужда от нова национална кампания при покачване на заразяването. Относно отпадане на зеления сертификат, няма да има ограничаване в достъпа до търговски обекти и заведения. Законопроектът беше приет на първо гласуване. И към случаите на коронавирус за последното денонощие. 1442 са положителните проби от направени над 13 000 теста. Приетите в лечебни заведения за периода са близо 300 души. Починали са още 43 от диагностицираните с коронавирусна инфекция. 93% от тях нямат поставени ваксини срещу COVID-19. Това показва данни от един информационен портал. От днес отпада тестването на ученици. До момента децата се тестваха преди да влязат в клас всеки понеделник. Дарина е ученичка в 7-ми клас. Казва, че се радва, че тестването отпада, но все пак го е възприемала като нещо полезно за здравето. Не, това не беше неприятно, това беше за сигурност, не за нещо лошо. С отпадането на тестването в клас ще могат да се върнат и децата, чието родители бяха против тестването в училище. Задължителните мерки, които стават, е спазването на отстояние, разбира се, носенето на предпазни маски и дезинфекцията. Също така в нашето училище, както и в повечето училища в града, а и не само в града, в цялата страна, съответно е направен график на часовете, така че да не съвпадат с отделните класове. Родители споделят, че децата възприемат нормално случващото се и знаят, че по този начин предпазват близките си. Не е проблем децата да бъдат тествани. В смисъл за тях не е някакъв минус. В смисъл това, че отпада, вече решение на властите. Значи за тези 2 години децата не бяха толкова стресирани, при условие, че те чуваха и виждаха какво става с родителите и с близките и въобще като цяло. Децата от 1 до 4 клас ще продължат носенето на маски по коридорите и общите помещения, а за по-големите ученици и учителите маските са задължителни през цялото време. Нов срок за летището в Русе. Очаква се то да бъде готово до края на годината. Неясноти и около финансирането. Отпуснатите от държавата 2,6 милиона лева вече са по сметките на общината, но още не могат да се използват, тъй като отговорността да разговаря с Европейската комисия е прехвърлена на града. В постановлението на Министерския съвет е записано условие, че сумата може да се използва, когато бъде верифицирана от община Русе, че не представлява нерегламентирана държавна помощ. В разговори с Министерството на финансите сме, защото такова нещо не е правено от община, да общува с Европейската комисия и да верифицира, че нещо, което държавата ни е решила да направи в Русе, не е държавна помощ. Тъй такова условие са ни сложили. Ние работим по този въпрос. И идеята не е със съвместни усилия това летище да го пуснем. Така че дали с тези пари, които вие казвате, или с пари на Министерството, ние летище Руси, идеята не е до края на годината то да функционира. Протести за и против отделянето на обзор и още 6 села в самостоятелна община. По темата преди година се проведе референдум. Жители на обзор протестираха срещу забавеното отделяне в самостоятелна община. Затова над 3000 писма ще бъдат входирани до президента Румен Радев. Веднага последва и контрапротест от жителите на съседното село Баня с искане за отмяна на решението. Председателят на инициативният комитет заяви, че в основата на искането за отделянето на обзор стоят частно-корпоративни интереси. В Натура 2000 започва масово строителство. Дали всъщност това не е генезиса на всичко? Дали всъщност
обзор, да не прелапат всичките землища на Натура 2000, за да може спокойно да застроява природата, до която ние на практика вече нямаме достъп. Жителите на несебърските села коментират още, че вотът от референдума за отделянето от Несебър е бил практически решен от хора, които не са били жители на града, а от работници с временни регистрации. В референдума бяха хора, които са гастролери. Ние много пъти сме го подчертали. Идват за 15-20 дена, каквото има взимат от обзор и се заминават. Даже и буклуците не се изхвърлят. Това е което е. Ние държим да бъдем към голямото семейство на голямата община, която е, може би, образец в България. Плюс това ще нахвърлят в разходи, лични разходи, смяна на нотариални актове, смяна на лични карти, смяна на шофьорски книжки. Ще го поеме и това община Озор. Те сега не им стига бюджета за какво ли не и община на Несебър ги поддържа постоянно. Обнародването на решението се очакваше още след препрояването на населението миналата година, но 6 месеца по-късно все още няма резултат. Регистрирани некоректни практики към потребителите на компанията Networks България. Управителят информира за подлъгване на клиенти с невярна информация относно продажбата на компанията. Другата страна изрази позиция, че такива практики не се провеждат. Вижте. Ралица споделя, че съпругът ѝ е получил предложение от друг национален доставчик за прехвърляне на услугите при тях. Моя съпруг му беше предложено да подпише нов договор с по-добри условия при тях, като ни беше казан, че сделката единия път предстои, а след това, че е преподписана вече. Управителят на Networks е получил още над 500 подобни сигнала от свои клиенти. Той увери, че тази информация, подавана от конкурентните телекоми, е невярна. Истината е, че Networks продължава да бъде независима компания, собственост на български собственик, т.е. собственика на компанията е записан в регистрите със своето си собствено име, той не се притеснява да застане с името си пред българския народ, пред клиентите, плаща си данъците в България, за разлика от, вие знаете, много големите телекоми. Максимов посъветва потребителите да не се доверяват на анонимни предложения, а да потърсят достоверна информация от служители на компанията. Първата индикация, ако съответния служител не иска да си постави подписан или написан към конкретната оферта, може би има нещо нередно в съответната оферта. Всички знаете, че всяко едно предложение, което е сериозно, което е основателно, което е валидно, то би следвало да може да се напише на хартия и някой да застане с подписа си срещу него, с името си. Позицията на една от компаниите, за които са постъпили сигнали, е, че след направена вътрешна проверка е установено, че служителите изцяло се съобразяват с коректните търговски практики и етичните правила, което изключва разпространяване на информация, отнасяща се за търговски взаимоотношения между компании. Двете страни вече са в контакт до изясняване на казуса. Първо, бебе на украинка, напуснала родината си заради военните действия, пристигнала в Русе, проплака тази сутрин в университетска болница Медика. Точно в 5 часа сутринта проплака бебе момченце в родилното отделение. 29-годишната му майка Юлия е настанена в болницата заедно с по-голямата си дъщеря. Сутринта рано, към 3:30, понеже беше приета преди 5 дни, заради по-голямото си детенце в хирургично отделение, където беше оперирано от апендицит. Колегите от хирургия ми се обадиха, докторе, по спешност изтекоха водите на жената. Жената беше преведена в нашето отделение и точно високоскоростно раждане, прецепитирано, както е медицински, стана в рамките на 1:30. Всичко точно, нормално. Жената роди здраво бебенце, момченце, 50 см, 3,40 грама. В момента в лечебното заведение се следят още 5 бъдещи майки, които скоро трябва да родят своите рожби.
тъй като с решение на Министерски съвет се взе решение украинските граждани, които бягат от военния конфликт в Украина, да могат да получат статут на временна закрила. Този статут обаче им дава правото до една година те да се възползват от всички съответно правомощия, които им дава този статут. От началото на военния конфликт в лечебното заведение са прегледани около 13 украинци, 10 възрастни и 3 деца. Още новини в Уебзона с Лили Кафеджиева. Здравейте! Аз съм Лили, а вие сте с Уебзона. Времето, в което научавате какво ново се е случило из необятният интернет свят. Настанете се удобно и да започваме. И дори да е към краят си, женският месец е все още факт. За това ще се възползвам да споделя с вас, че за първи път в историята жена ще председателства фестивала в Кан. Управителният съвет на Асоциацията на френските филмови фестивали избра Айрис Кноблох, бивш ръководител на Warner Bros. Във Франция, за първата жена президент на филмовият фестивал. Дамата е участвала в разпространението на филми на Клинт Иствуд и Стивън Содърбърг, а през 2008 Кноблох става кавалер на Ордена на Почетния легион. Според регламента на фестивала, президентът се избира с тайно гласуване, като тази годишният ще се проведе от 17 до 28 май. А сега държа да успокоя всички заинтересовани около сензацията с шамара на наградите Оскар. Според полицията в Лос-Анджелис, Крис Рок няма да повдига обвинения срещу Уил Смит след разправията им на сцената по време на церемонията. Уил Смит дори се е извинил на водещия, определяйки поведението си като недопустимо и непростимо. Насилието във всичките му форми е отровно и разрушително, написа Смит в профила си в Инстаграм. И въпреки всичко, този шамар определено ще се помни дълго. И от звезден LA преминаваме към Финландия, където информационният гигант Microsoft обяви, че създава нов център за данни в финландската столица, а излишната топлина, отделена от сградата, ще се използва за отоплението на жилища и офиси в региона. В начинанието, което американската компания представя като най-големия център за използване на остатъчна топлина в света, Microsoft ще си сътрудничи с финландска електрическа компания. Настоящата инфраструктура за градско отопление включва мрежа от 900 км подземни тръби, които пренасят топлината до 250 000 домакинства в Хелзинки. Проектът е важен етап за един по-чист свят, през който се намалява климатичното затопляне. И завършваме с една мила новина от Флорида. Родилното отделение на една от големите болници във Флорида посрещна необичайна пациентка. Патица излюпи малките си във вътрешният двор на здравното заведение. На видео, разпространено в социалните мрежи, се вижда как патицата и десетте и патенца са ескортирани от персонала през един от коридорите на медицинския център в Джаксънвил. Ръководството на здравното заведение успокои разтревожените в социалните мрежи хора, че майката и многодетното и семейство са добре, тъй като видеото стана тотален хит в интернет. С приятно настроение и повече поводи за усмивки се разделяме за тази вечер, скъпи зрители. Не забравяйте да посещавате сайта и Facebook страницата ни за още интересни новини. Пожелавам ви прекрасна вечер. Чао! Това бяха по-важните теми от деня. Останете с прогнозата за времето, а от мен спокойна вечер.